Не ви ли е срам, бе? А вас не ви ли е срам, господин Борисов? През последните седмици българските политици са все по-концентрирани в мисията медиите у нас да се върнат обратно на 112-та позиция по медийна свобода, след като за малко взехме въздух и се изкачихме до 91-та позиция. ГЕРБ отново стана първа политическа сила и познатото отношение към журналистите се завърна рязко. Не ви ли е срам, бе? Отношението на лидера на най-голямата парламентарна партия ГЕРБ към медиите ни е ясно отдавна. То някакви мисирки тичат. Но явно на някои колеги им харесва и според тях дори си го заслужили, защото реакция за пореден път нямаше. Не ви ли е срам, бе? Да изчакаме, да видиме. И най-накрая, ако трябва, ще се преустроиваме. Скоро вместо микрофон за въпроси, е по-добре журналистите около Борисов да си носят лист и химикалка, за да си записват внимателно съветите му как точно да си вършат работата. Бих задал въпроса така. При вас имаше нулева миграция, всичко беше наред. Идваха вашите колеги на границата да видят колко е добре. Сега всичко е в дупки по оградата, неподдържана. И тогава ще да ви отговоря по-спокойно. Ми така кажи бе човек да се разбере цял свят. Натискът на журналисти в България не от вчера, според вече бившия директор на новините на BTV Венелин Петков, докато той е бил на шефското място в новините, натискът от страна на ГЕРБ е бил върху цялата телевизия. Аз и моя екип от главни редактори ни бяхме подложени на почти непрекъснат натиск от тогавашните управляващи. Това е управлението на ГЕРБ основно. Категорично. А по това време в централата в Прага валяха анонимни сигнали, често написани на развален английски. Бяха обаче достатъчно аргументирани, за да предизвика вътрешно разследване в рамките на компанията. Време беше да започне да се говори за тези неща. Хайде сега и другите колеги да заповядат да споделят. А не като БНР, които не е ясно дали сами се оплашиха или някой ги страхува, но първоначално публикуваха интервюто с заглавие Венелин Петков пред БНР. ГЕРБ показваше натиск над BTV, а после рязко го промениха на Венелин Петков. Срещу нас е имало опити за натиск. Все странни неща се случват всеки път с медиите, когато ГЕРБ доближи до кормилото на властта. Виж във властта как смени походката им, един вид много хубаво. А когато подобно поведение се демонстрира от най-високо политическо ниво, не трябва да се очудваме и че новите политически партии в парламента са го възприели и от трибуната на Народното събрание. Лица като Лисицов, да не изборявам всичките българоязични американски медии в България, трябва все пак да имат някаква законова рамка, която да ги спира. В момента искате да махнете тази рамка. И на пресконференции. Честа ни не позволява още да общуваме с подобни жълто-кафяви отходни канали на американското посолство. Нали? И докато едни журналисти са обиждани и гонени от политици, други се държат меко казано удобно. Като Георги Любенов от обществената телевизия БНТ. Сто неща, газове работа има на жах, не искам, добре, защото да, няма, много, добре, много ще стане. Господин Сарафов, здравей. Да, господин Добрев, много добре стана, за да няма неудобни въпроси към партията, спечелила изборите. Няма да го мъчим повече горкият, да не вземе да сподели я за някоя вила в Испания, я за кюлчета, пачки, чекмеджета, матахари или поне за някоя офшорка, пример. Друго си интервюто да мине по конец и СЕВИ-ТВ да го отбележи като успешно в тефтерчето за послушни медии и журналисти. Но можем да си представим какъв е натиска срещу обществената телевизия, след като го правят изчастни. Ето такива хора ми трябват на мен, а не чиновници. Знаете ли кое е по-жалко дори от журналист, който не отговаря на пренебрежителното отношение на политиците? Общество, което приема това поведение за нормално и дори го адмирира. Общество, което отдавна е загубило сетивността си за свобода на медиите и на словото и което предпочита журналистите да са дръжки за микрофони, отколкото да задават въпросите, които вълнуват същото това общество. Докато ние всички като общество не осъзнаем, че ниската позиция на България по свобода на медиите е проблем на всички ни, не само на медиите, политиците ще продължават да се държат по този начин. То някакви мисирки тичат. И всичките клакьорски медии, които помагате на това оплюване непрекъснато от сутрин до вечер. Не ви ли е срам, бе? Жълто-кафяви отходни канали на американското посолство. Ще обиждат, гонят и унижават всеки, позволил си да надигне глас на топщия хор от съгласни микрофони и дръжки за микрофони. А това е тъжно. Много, много тъжно. Хайде със здраве и до скоро. Стана добре, нали?